Здравейте, мили приятели на музиката, аз съм Габриела Кеврикян. Включвам се рано сутринта във вторник, за да ви кажа и да ви споделям, че няма невъзможни неща. Още едно доказателство за мен и за моята професия и това, което правя. Знаете, аз съм учител по пиано, цигулка, солфеж, елементарна теория на музиката. Имах едно детенце, което искаше да свири на цигулка, но за съжаление не беше от София. Не вярваше, че може да успее на 13 годинки. Аз говорих с него, дъхнах му надежда и му обясних как може да успее. И вчера ми писа, че наистина съм била права, намерила учител по цигулка, много е доволна и много добре се развива в това, което прави и просто ми благодари, че съм му вдъхнала надежда и моите уроци, които има в YouTube, ги гледа. Още повече му допринася за това да учи и да разбира цигулката по-добре. Така че и вие, ако искате да учите с мен и да разбирате инструмента, да ви помага, ако ходите дори на уроци, аз да съм ви в помощ, може да се абонирате за моя YouTube канал Габриела Кеврикян и там да намерите полезни съвети по солфеж, елементарна теория, история на музиката след време, но сега не, пиано и цигулка и всичко, което е свързано с музиката. Желая ви приятен и успешен ден. До нови срещи!